Какви видове подмладяващи процедури предлагате във вашите центрове? В нашите студия се предлагат два типа лазерни процедури за подмладяване на кожата, без нарушаване целостта й. За целта се използват дългоимпулсен 1064 нанометра Nd:YAG лазер и късоимпулсен Q-модулиран Nd:YAG лазер. Какво е различното между двата лазера и в какви случаи се използват? Подмладяването на кожата с помощта на неаблативни лазери, т.е. такива, които не нарушават целостта на кожата, се осъществява чрез коагулация на ненужните структури, първи от които са застойните капиляри. Погълнатата от хемоглобина на кръвта лазерна светлина инициира сложна фотохимична реакция, в резултат на която се стимулират спящите микросъдове, активира се функцията на фибробластите, уплътнява се слоя от колагенови влакна с разрушаване на междуклетъчният гел. Процесът на въздействие при дългоимпулсният Nd:YAG лазер е високо селектиран и добре контролиран и резултат от процедурите е както субективно, така и обективно подобряване на състоянието на кожата. Постига се видимо освежаване и тонизиране на кожата на лицето, шията и деколтето, наблюдава се изглаждане на най-финните бръчици, намаляване на разширените пори, редуциране на дифузното зачервяване. Но процедурите с този лазер са ефективни само в най-ранните етапи на стареене на кожата, най-вече за профилактика и забавяне на процеса. При Q-модулираният лазер излъчените импулси са супер кратки, но същевременно притежават огромна пикова мощност. Именно тази мощност на импулса на Q-switch лазерът позволява той много ефективно и точно да бъде използван за обработка на кожа с изразени признаци на стареене, както и хиперпигментации. Има ли странични ефекти? При тези процедури няма странични ефекти. Процедурата с дългоимпулсният лазер е изключително приятна и релаксираща. Клиента усеща приятно затопляне. С другият лазер усещането е от умерено парене, но не изискващо обезболяване, а след процедурата кожата е временно зачервена с леко изразен оток.